подготвих инструментала. Тие спито смята да влезе да ви изпее, той нещо. Малко подправки да даде. Къде е копара, бе, брат? На този път пък искам ти кажа, че нищо няма да кая в началото. Писната е готварска, е толкова. Нищо няма да им готвя, ще ги гладниците, ще им ще ми поръчват цял ден тука те. Сметката съм им обърка ми писе, ля, повече ми дареш. Ставките нужни са тук, тиганите за грани, адски звуци събрани и чук, собствени са не пиратски. Добре препечени, кът на парти грикен биш маджарски, а флоу ми е сладък като крем бабаски. Рецептата перфе, направо да не чувам не от толкова ядене, да ти се прияде главен готвач. Тук съм аз на харя, аз съм и билкаря, подправките ще набавя, не ще забавя. Поръчката ви този път, снося я на време и чувам нас и гът. Ха така, нека ви е сладко, крема за вас. Намазан беше гладко, само съм офолко, като тебе нема да разбере кой прав е и кой не е, кой твърд е и кой меще е. Поднасям ви блюдо, не човешко бе. Хайде с мен да готвим, да готвим, да готвим, да готвим, да готвим, настроение. Хайде с мен да готвим, да готвим, да готвим, да готвим, да готвим, настроение. Хайде с мен да готвим, да готвим, да готвим, да готвим, да готвим, настроение. Хайде с мен да готвим, да готвим, да готвим, да готвим, да готвим, настроение. Подай солта, дай ми нарязания лук. Виж как познах, че порта да готви на пук. И не съм там, не мога да кажа, че съм тук. Знам, че е долно подмолно и че съм бук-бук. Инвалид си сгорено по ръцете. Нати мас, намъжи си ги и двете. Правете каквото щете, само кайма смелете. Че от мехо мехикано шамари ще ядете. Имам копър, дай ми хартия за печене. Много бодра с пудър захар, но вече не. Соу собър, малеко замаян, аре бе. Колко време ще ви чакам да излезете? Кво ме гледате? Вечеря знам ще вземете. Нека дойде сметката, после ще се смеете. С хапване при мен, знам не ще надебелеете. Заповядайте отново, пак ще огладнеете. Хайде с мен да готвим, да готвим, да готвим, да готвим, да готвим, настроение. Хайде с мен да готвим, да готвим, да готвим, да готвим, да готвим, настроение. Хайде с мен да готвим, да готвим, да готвим, да готвим, да готвим, настроение. Хайде BLC да готвим, да готвим, да готвим, да готвим, настроение. Хайде с мен готвим, готвим, да готвим, да готвим, да готвим, настроение. Хайде с мен готвим, готвим, да готвим, да готвим, да готвим, настроение. Хайде с мен сега готвим, готвим, да готвим, да готвим, да настроение. Хайде с мен сега готвим, готвим, да готвим, да готвим за всички настроение. Готвим, готвим. Това ти беше поръчката. Настроение. Аз не записах. Ма. Готвим, готвим. Не бе, не бе, не съм я объркал. Пет ли аз съм писал тук, те... Ма то не мина, бе, братле. Емения различен по характер и по убеждения радикално позитивен. Не търси други сравнения със своите умения. Връщам вас порок неверния, това е лекарствата дума за музикално изкривения. Звукотерапия за болни мозъци налагам. Интензивно лечение на всеки желаеш предлагам. Слагам по-малко в черпака с който ръся. Рецепта ти пиша, споко няма да те изразя. Не че съм пасивно, агресивно...